Драги слушатели на Радио Ава Мария, вие сте с Вяра Гранчарова с рубриката «Да поговорим за изкуството». Уважаеми слушатели на Радио Ава Мария, здравейте! Отново сме в студиото и мой гост за този нов сезон, с който започваме нашата нова рубрика, Пламен Маслев. Здравей! Здравей! Пламен Маслев е гостувал в нашето предаване много давна, когато ние стартирахме тази рубрика. Отново е при нас, защото има един много интересен повод, за който той ще разкаже на нашите слушатели. Повода, за който съм поканен, е нещо, което ще се случи за първи път в България. Това е един фестивал на професионалното мандолинно изкуство, който се казва Фестивал изкуството на мандолината. Това е много хубаво, защото по принцип ние тогава говорихме, когато ти ни гостуваше, че мандолината така или иначе не се изучава в академията и бихме искали да я популяризираме колкото се може повече, за да могат повече хора да бъдат запалени, да се учат на този инструмент, който е близък до цигулката и разбира се и достъпен. Да, разбира се, че е така. Мандолината все още не се изучава, но това не пречи да съществуват инструменталисти, които са на едно посветени на този много добро ниво, сравнявайки ги с световните такива. Да. И идеята за този фестивал може би назрява от доста време, защото се появиха състави на много добро, предимно камерни, на много добро професионално равнище и в тези състави извън всичкото, защото те могат да се казват мандолини, но в тях участват и доста други инструменти. Те не са включени само с мандолини. И хората, които участват в тези състави на други инструменти, които са струнни, духови инструменти... Те са съпровождащи към тези състави. Те са... Да, те са... Защото основата е мандолината. Да, основата е мандолината, но това са едни инструменти, които участват пълноценно в тези състави и в тези състави участват, свирики на тези инструменти, едни от най-добрите професионалисти в България в момента. Да.
сметнем, че ти си един прекрасен аранжор, защото ти също правиш и подобни неща, като раздаваш, така да се каже, партиите на музикантите на доста произведения, които си аранжирал. Да, на произведения, за това ще стане, може би, въпроси малко по-нататък. Натрупването на този интерес към мандолинните състави, участието, както казахме, на тези изявени професионалисти, които в интерес на истината те не участват заради някакви хонорари, които често такива и липсват. Те просто участват, защото има чувството, че се случва нещо, което действително е хубаво, интересно. Ето ние всички така сме посветени в това творчество. Да. Идеята дойде малко спонтанно накрая да го реализираме съвместно с културен център Струнно в лицето и на собственика на културния център Лора Георгиева, и естествено видяхме и такава възможност, когато получихме подкрепа от Министерство на културата. Това е много хубаво, че са разбрали колко е хубаво това нещо. Да, това за нас беше един голям стимул, че те оценяват важността на това нещо. И естествено без тази подкрепа нещата силно щеше да се случат, но в някакъв по-друг вариант. Да, по-скромен вариант. Много по-скромен, значително по-скромен. Идеята в този първи фестивал беше по някакъв начин да представим участието на мандолината в музикалния живот през различните епохи. Като се започне от барока, защото мандолината е един стар инструмент, който... Той тогава е възникнал. Да, то още е възникнал преди това. Вече в епохата на барока той се оформя в съвременния му вид, както на всички други инструменти. И цигулката също по това време се оформя като... Нека само да отворим една малка скоба, че все пак ти си човек, който си лютиер. Да. И това е много интересно, защото ти и поправяш инструменти, и имаш такъв поглед върху нещата, като самия инструмент, като развитие на инструмент. Ние направихме и преди 2 години една лекция за развитието на мандолината през вековете, която може да се види в YouTube екранчена. Така мисля, че стана интересно. Помъчих се на един така популярен език да опиша всичко как се е случило.
Идеята на фестивалът е да се покаже в един кратък цикъл от 4 концерта участието на мандолината в музикалния живот през вековете. Така, да кажем. В началото ще почнем с нейното участие в съвремието. Една от причините за това беше, че ние поканихме един гръцки композитор, Никос Харизанос. Това беше неговата свободна дата за участие, така че малко започваме в обратна хронология, но може би ще стане и по-интересно, защото започваме с мандолината в нейното съвремие. А този композитор, той самия мандолинист ли е? Или? Той не е мандолинист, той свири на китара, изпълнител на китара. Все пак на такъв електронен инструмент. Но е така много известен композитор в Гърция. След обучението си в Атина е продължил да специализира в Англия и е композитор с много широк обхват на жанрове, в които твори от едни съвсем камерни жанрове и се стига до оперни такива. Така че е интересно и той предоставя ли е на състава, който ще свири в първия концерт негови произведения? На първия концерт, това ще е на мандолинен квинтет Сезони. Ние с него имаме сътрудничество от няколко години. Миналата година той написа за квинтета специално една пиеса, която беше представена на мандолиния. Всъщност той е китарен фестивал в Атина. Там беше, така да се каже, световната премиера. Премиерата в България ще се състои на концерта, който е на 19 октомври в военния клуб, камерната зала на
музикалната зала Борис Христов. В този концерт ще се представят произведения от Никос Харизанос и Росен Балкански. Да, ние знаем, че Росен Балкански, освен прекрасен композитор, освен прекрасен преподавател по китара, той е и член на вашия състав. И член на състава, разбира се. Мисля, че това е така най-добрият начин да представим мандолината в съвремието с един композитор, който в момента е, може да се каже, водещия композитор на китарна мандолинна музика в България, Росен Балкански и друг като Никос Харизанос, който е един от най-ярките представители на този тип музика в Гърция. Този концерт ще е предшестван на предния ден на 18 октомври от един workshop както сега модерно да се казва, на Никос Харизанос в Музикалната академия, който ще се срещне с студенти по композиция и всякакви други специалности, които имат желание. Може би китара. Да, също и той ще бъде отворен и за обща публика, защото мисля, че темата е интересна. И се надяваме това да потикне повече композитори да пишат за такъв род състави, което би довело и до развитието на самите състави в крайна сметка, защото много малко, специално в България, се обръща внимание на музиката за мандолина в съвремието. В някои други държави не е така. Примерно аз бях така доста шокиран, когато преди няколко години прочетох, че в Австралия тяхната мандолинна асоциация последните 25 години е поръчала повече от 200 произведения на композитори да бъдат написани за мандолин. Или мандолини състави. Да, за мандолини състави, което е нещо, което ни тук малко трудно може да си представим. Да. Така, но хората мислят в перспектива. Мислят в перспектива, да. И не си забравят традициите и музикалните инструменти. Но винаги е хубаво да се започне от някъде. Разбира се, да.
Следващият концерт от фестивала, това е на 26 октомври, в който идеята е да се представи мандолинна музика от тъй наречения златен период на мандолината. Това е от средата и края на 19 век до, може би, средата на 20 век. Тази музика ще бъде представена от един състав, току-що създаден, който кръстихме Златни струни. В него участват и съвсем млади инструменталисти, но които в последно време много се развиха, като Даниел Филипилиев, Пламен Бойков. Това е тъй нареченият романтичен квартет. Те са мандолинисти? Значи романтичният квартет се състои от две мандолини, мандола и китара. Даниел Филипилиев, това е изпълнител на мандолата. Пламен Бойков е мандолина, другата мандолина съм аз и на китарата е Лора Георгиева. Ще представим музика от тази епоха и тя е интересно защо се нарича златна, защото това е действително един невероятен бум на мандолината по това време. И той идва така малко неочаквано, защото през 1884 година в Париж се провежда едно изложение световно и от различни колежи в Мадрид са събрали ученици и студенти, които те са над 60 души направили една група, които на практика с тяхната разновидност на мандолината, която се казва бандура, испанската мандолина, с цигулки, с китари, отишли в Париж и пеели и свирили по улиците. И това направило такава невероятна сензация, че след това започнали да ги канят дори след една-две години са поканени в Щатите на турнета и хората били толкова очаровани на това, което се случва, че масово започнало да се свири на мандолина. И само като факт мога да кажа, че само 2 години след това изложение, вече при това в Париж е имало само около 35 мандолинни състава, оркестри. Не говорим за малки състави, а за големи оркестри. Толкова е станало популярно. Така че в този период започват да излизат и едни мандолинни списания, в които се пускат новини от мандолинния живот и вътре започват да се публикуват произведения на композитори, писани специално за мандолина. Значи това са, може би, хиляди произведения. Естествено, не всички от тях имат някакви стойност, но вътре има и изключително стойностни неща, които те съответно и са останали, се изпълняват и днес. Така че ние ще изпълним произведения от точно тези автори, които са качествените и в която музика не отстъпва по нищо. С този нов състав. Да, с този нов състав. Значи, златни струни. Златни струни, романтичен или мандолинен квартет златни струни. Това са композитори като Джакомо Сартори, Едуардо Медзакапо. Сега ще има интересни произведения, които са написани за бандурия, като така най-големият им бандурист от този период се казва Балдомеро Катеора. Той действително е бил един концертиращ не само в Испания, а въобще и по света. Защото по това време, когато казваме, че мандолината се разпространява, тя от Франция, това нещо действително става по целия свят, като стига чак до Япония и музиканти от Европа започват да концертират в Япония, която по това време все пак е била една доста така държава, която не се е асоциирала много с останалия свят, така че може би е инструмент, който е консервативен, но става проче явно в Япония, защото знаем, че в момента там това мандолиното изкуство е много добре развито с едни огромни оркестри от нас 100 човека, които има, което значи, че просто този инструмент, неговото звучание е допаднало, може би, близко до тяхната национална музика. Знаеме, че тя е така нежна. Ще бъдат включени и произведения не само от италиански композитори.
ще има и португалско фадо, като специално за да представим, защото в крайна сметка мандолината в тази епоха, където казваме златната, е свързана и с разцвета на италианските канцонети. Да. Така че няма да минем и без канцонети. Участник в концерта ще е Феодор Катранов, баритона. Това е много хубаво. Да, с който ще изпълним и романси, защото по това време мандолината започва да се разпространява също и в Русия. Така че ще има една интересна програма, свързана с този разцвет на мандолината. L'aurora di bianco vestita, gialloso rischio del sol, di giaco le rose sue dita, carezza nei fiori lo scuol, commosso da un fremito arcano, intorno il creato chiamar, e tu non ti desti in vano, mi stormi volente cantar. Metti anche tu la veste bianca e schiudi l'uscio al tuo cantore, non sei la luce manca, ove tu sei, nasce l'amor. Metti anche tu la veste bianca e schiudi l'uscio al tuo cantore, non sei la luce manca, ove tu sei, nasce Следващия концерт от този фестивал ще е на 9 ноември, което вече ще бъде в залата на Биат. Там ще се представи оркестъра Прима Визионе. Идеята на този концерт е вече да представим мандолината, обаче като под формата на мандолинен оркестър, един голям състав, в който извън мандолини, китари има духови инструменти, флейта, обой, струнни, виолончело, виола да гамба. Да, така че идеята на концерта е да представим, както казах, това съвременната концепция за едно така по-симфонично третиране на мандолинните състави. Ще има също гости и певци, отново Феодор Катранов, Гергина Гергинова, като солист. Да, сопрани, Владимир Попов също баритон. Ще има интересна програма с канцонети, романси, ари от красива оперети. Музика, да, красива музика, красива която музика. Е подходяща за такъв тип. За широк тип публика. Да, за широк тип публика. Все пак идеята ни е да популяризираме инструмента и да покажем, че той има качества да присъства активно в музикалния живот на страната. Да. На 16 ноември на практика ще е заключителният концерт. Това ще е на Музика Антика София. Така малко в обратна хронология представяме инструмента, започвайки от съвременните, отивайки към барока, като към така, постоянния състав на
на формацията ще се присъедини и Евдокия Бобоцова с мътнената мандолина. Да, и аз също ще сменям цигулката с мандолина, за да може да представим едни интересни автори от епохата, които да кажем, мога да кажа, че няма да е Вивалди, защото обикновено като чуят мандолината и казвате ми, да, там концертите на Вивалди. Тук решихме да представим малко по автори, които са непознати, така че ще има и неща, които ще бъдат с първо изпълнение в България. Не са чувани, да. Много интересно. Да, така че това са и пак италиански автори, като Емануеле Барбела, като Франческо Атерарди, Томасо Мота. Една интересна програма, която извън мандолината като солов инструмент, ние ще представим и мандолината като участник от един бароков ансамбъл, който пълнокръвно участва в такъв ансамбъл и поддържа певците. Солист ще бъде Гергина Гергинова, пропуснах да кажа. Така. Тя е изключително добра барокова изпълнителка. С човек, който действително се специализирал в бароковото пеене, което дава наистина една автентичност на звученето. Да, една автентичност и все пак трябва да кажем за зрителите, че бароковото пеене е доста по-различно от съвременната оперна музика и изисква тук тип техника, въобще различна постановка. Така че голяма част от стандартните оперни певци, които пеят белканто, те не изпълняват този тип музика, защото просто не са се специализирали в нея. Това трябва да положи човек усилие. Барокната музика има своята специфика. Да, има своята специфика, точно така. Така че тук гласа се третира много по-инструментално.
И мисля, че ще бъде също един интересен концерт. Чудесно. Това е което в този за фестивал, за който ще бъде за първи път в България. Надявам се да не и за последен, да положим едно начало в годините, ако може да всяка година да има такъв фестивал. Би било много хубаво. Би било хубаво да имаме и повече гости от чужбина, защото този обмен на информация, на идеи е много важен. И в крайна сметка това е нещо, което ще окаже подтик да се развива мандолиното изкуство в България във всичките му аспекти, дори в аспектите на сътворяването на нови творби и в изпълнителската дейност също. И появявайки се така повече желаещи да свират, може би в крайна сметка в един момент това ще стане и предмети в академията, на което се надяваме. Силно се надявам.